Какво ядем? Тема, която присъства често в предаването след изследвания, свързани с маргарините, маслата, с хляба и сиренето. Сега погледи към майонезата, защото оказва се, по инициатива на Асоциацията на активните потребители се направи изследване и на качеството на майонезата. И виждам резултата от изследването на активните потребители. Майонезата при някои от продуктите е без яйца. Иначе гума има. Ще разберем какъв вид е гума. А в 6 от 16 изследвани майонези, предлагани в търговската мрежа, яйца няма. Добро утро на доктор Сергей Иванов и на професор Донка Байкова от Българското дружество по хранене и диететика. Здравейте! Здравейте! Ние сме показали една майонеза тук, без опаковката, но не знам какво пише на опаковката и какво съдържа тя. Има ли разлика между това, което си мислим, че съдържа, и това, което е в действителност? Най-общо казано, при около половината от изследваните майонези, те са общо 16 марки, има някаква разлика. По някой път тя е съществена, по някой път не е толкова съществена, но това, което така най-много ни стресира, това е рецептата, която се използва в България за майонеза. Оказва се, ние сравнихме с международни стандарти. Оказва се, че в нашата има и много други компоненти, като въпросните гума гуар, гума ксантан, различни консерванти, ответители. И най-вече има огромно количество въглехидрати. Примерно има една майонеза, която се брандира като детска майонеза, в която има 20% въглехидрати. Това лошо ли е? Това, разбира се, е лошо по мястото на тези въглехидрати, не в майонезата. Ако го сравним с американския стандарт за майонеза, там няма никакъв източник на въглехидрати. А това написано ли си? Защото казвате българската рецепта. Да, в случая това е написано. Гума гуар, гума ксантан. Това не е гума... за коя се да смените за колата или някаква друга гума. Каква е тази гума, е въпроса. Тя е стабилизатор. Каква е тази гума за ядене? Тази гума се използва, за да се смеси, като случай като емулгатор и стабилизатор, за да могат да смесат другите компоненти, които са огромно количество вода, с растителното олио и с нишестето. А яйца защо не им трябват в 6 от майонезите? Защото просто са ги спастили. Да. Що струват пари? Майонеза без яйца. Да. А тази гума струва ли пари? Ксантан и гума гуар. Мисля... Е412, Е415. Да, точно тези. Сравнението на ефтина явно излиза по-ефтина на производителите, отколкото да влагат примерно повече масло. И те заместват слънчогледовото олио. В случая с въпросните гуми и с вода пише ли и ги? Пише си ги иначе. Да, пише ги, нали? Има на някои места разминаване между декларирано и реално присъстващо, но общо взето това е рецептата. Как да разбера, ако чета етикета, имам ли шанс да купя качествен продукт или... Сега има някои, които са по-качествени. Нека не изборяваме маркета. На вашия сайт го има изследване. Да, точно бъде качено днеска. Може би към още преди обяд. На сайта на там ще има конкретните марки, така че всеки ще може да се ориентира. Професор Байкова, от това, което разбрахте, видяхте, вашия извод какъв е? Поредният продукт менте, който заблуждава потребителите, но и има така рискови ефекти за здравето, за метаболизма. След това какво има тук? За нека децата да ни... Това би трябвало да бъде в крайна сметка не основна храна и това е така леко успокояващия факт, че този продукт е част от сосове, от дресинги. Той би трябвало само да овкуси, да обогати сандвича на нашето дете, ако изобщо го ползваме, или салатата ни, или рибата ни, или основната ни храна. Така че е малко. До сега ние бяхме тревожни, че това е една висококалорийна храна, един продукт, който ако е даже в така степента на нискомаслената майонеза, леката майонеза, тя трябваше да носи някакви 260 калории на 100 грама,
Ако беше със средна масленост, което така 500 калории, колко е 500, значи 200 грама хляб. Два пъти по 260 калории по 100 грама, ако е калориите на хляба на 100 грама са 260. Така. И това накрая колко чакайте, 600. Че ви изтървах сметката. Това сега като колко калории. Искам да кажа, че хляб? Тук сега има само калории и нищожна хранителна плътност. В уния калории, примерно на стандартната майонеза на 100 грама 600 калории, трябваше да има и яйчев прах, т.е. белтък, трябваше да има съдържание на вода 17%, въглехидратите не е повече от 3%. Тук ще каже доктор Иванов, 60% кое беше водата? Има 60, а има една марка, която достига до 80 и няколко процента. От 17 става 60. Това е като краставица наистина. Да, но проблема е, че другите, това, което остава до 100%, са въглехидрати. Да, и другото е, а те трябваше да бъдат не повече от 3, защото майонеза не е нечистен продукт. Ако ям всеки ден майонеза, какво ще ми стане? Ми ще напълнеме, ще имаме риск за метаболитните си така процеси, в това число на биохимичните показатели на кръвта. Това и диабетика не трябва да го яде. И човека с дислипидемии, с повишени стойности на холестерола, на триглицеридите. Добре, да имам следния въпрос. Сърдечно-съдовите болести. Децата не трябва да го даде. И от тук нататък пък тези ета, половината, които аз проверих, не. Така. Почти 3/4 са алергени. Тоест, предизвикват уртикари, обриви, знаете колко много са. Добре, но обикновено обясняваме, че проблема е как в етикета недобросъвестно не е описано, е скрито съдържанието. Тук разбирам, че проблема е в самата обявена рецепта. Нали има агенция за безопасност на храни? Нали имаше кампании, то мен всички ги забравиха, за здравословно хранене. Защо държавата звучи много общо, но защо институциите към държавната власт, които следят за храненето, допускат такива рецепти по замисъл, официалните рецепти, да не говорим, ако се отклонят от тях с гума ксантан, какво става? Поединично всички тези ета са позволени. По нашите наредби за безопасност. Ето не се ли гледа в съвкупност това, което е на щанда в магазина? Би трябвало да се гледа, но поединично. Би трябвало, но има една практика порочна в Българската агенция по безопасност на храните. Тя никога не се занимава с компонентния състав на. Те казват, вътре няма салмонела, значи за нас става това нещо. А това, че може да има други здравни вреди от подобна да народ кажете, храни. Че така се подхожда към всеки вид към храни. Всеки вид по-отделно се гледат съставките, дали представляват някакъв проблем. А в комбинация дали представляват? На в количествено съотношение дали представляват? И дали качеството, т.е. дали биологичната стойност, дали хранителната плътност, дали има в единица калории хранителни вещества, които да удовлетворяват физиологичните ни потребности от хранителни. Това тях не ги интересува. Нас обаче не интересува. Това не е, не е продукт майонеза, която доскоро ние си представихме. Тези, най-малкото да яйца, яйчев жълтък. Нали, говорим за тези конкретните, които се отклоняват. Да, тези. И рецептата тези. Има и тогава няма право да се наричат, по-моему, майонеза. Отново е имитираш продукт майонеза. В България някой разпространил, може би преди 10-15 години, една такава рецепта. Тази рецепта, която в момента повечето производители правят. Те се отклоняват, разбира се, с известни, но това така, има ирония, че изобщо не е необходимо, за да правят майонеза, да влагат всички тези неща. Само с едно, примерно, влагане на малко повече натурални киселини и с пакетиране в газова атмосфера, те могат да постигнат абсолютно същия ефект, с който правят блъскайки всички тези неща вътре в майонезата. Просто въпрос на малко мислене от страна на технологии и на малко работа от страна на агенцията по храните. Да, да, ви ме всичко е изкуствено. Изкуствен подсладител. Киселинният фактор се постига с не лимонтозо, лимонова киселина, а една друга субстанция, Е310, която е по-алергизираща, за децата в част от европейските страни е забранена. А аз мисля, че тези сандвичи с майонезен дресинг ще бъдат приготвени от домакините. Така че това не се описва в етикета. Да, в етикета има Е310, но няма
информация за, за добре, риска. В половината казвате има несъответствие от изследваните продукти, да. А в 6 от 16 изследвани няма яйца. Подробности на вашия сайт, нека потребителите сами да преценяват. Ние продължаваме да следим всяка тема, свързана с храните и с тяхното качество. И моята изненада тук, това ми го съобщавате и двамата, че Агенцията по безопасност на храните гледа по-отделно всяка една съставка, дали е обявена за вредна или не. И ако, но комбинацията, съвкупността, качеството, полезността по никакъв начин не ги анализира. Това ми казахте. Точно. Ние ще питаме дали има смисъл в такъв случай от такъв вид режим на проверки, от такъв регулатор на качеството, след като той не изследва качеството в крайна сметка. Темата ще продължим, а сега ще